Слава да бъде на Господа. Днес искам да прочета една историка от Евангелието, Йоанна 5 глава. Това е изцелението на един човек и в капалната Витезда. И почекаме в някои неща. Поради това имаше юдейски празник и Исус влиза в Иерусалим. А в Иерусалим, близо до общата порта, се намира капалната, наречена по еврейски Витезда, която има 5 предверия. Тях лежаха множество болни, слепи, куци и съкнали, които чакаха да се движи водата. Защото от време на време ангел се среща и в капалната и запътваше водата, а който пропиташе след разпрежването на водата, оздравяваше и когато болест да беше болен. И там имаше един човек, болен от 38 години. Исус като видя да лежи, означи дълго време вече е боледувал и казал му: искаше да оздравееш. Болен отгоре: Господи, нямам човек да ме пусне в капалната, когато се раздвижим. Водата, докато дойда аз, докато са преди мене. Исус му каза: стани, дигни поселката си и ходи. И на часа човекът оздравя, дигна поселката си и започна да ходи. А той не беше събота. Слава бъде на Господа. Днеска темата има, която ще се горе наистина. Да не търсим само изцелението, но да търсим този, който спасява и който изцелява. Ще към тези вещи, защото много пъти, идвайки на църкви по вярата Господа, всеки човек не се идва с някаква нужда. И понякога има болест, понякога тегота, има различни неща в живота им, през които преминаваме. И всеки човек иска наистина така лек за своята нужда, ако мога така. И наистина много пъти хората така вярват в Бога. Идват с нужда си, с болестта си, Бог ги изцелява и така по начин тръгва след него. Но после тук има някакво наистина към тези, които наистина идват след Господа, да не идват само заради нуждата пред него, но да идват за това, че се рождават спасение от вечния живот. Защото понякога нуждите биват задоволявани и хората много бързо забравят къде са били, какво са правили и след време, забравяйки всичко, което е получил от Бога, забравят и Бога, това е жалко. Сега, Амос 5:6 се казва така: потърсете Господа, ще живеете. Тук говоря наистина не само за един някакъв живот на тази земя, тук говоря за друго качество живот. И тук говори живот, който вече има алтернатива, не само за тази земя, но и за небето. И да се става реално когато човек търси Господа. Еремия даде тленска така: и ще ме потърсите, и ще ме намерите, когато ме потърсите с цяло сърце. Веднъж kada потърсите, втори път дава наистина отговора как да търсим. А Исаия 6:5 казва така: към мен погнете и спасение бъдете всички земни краища. Сега, спасението и изцелението бъдат ръка за ръка. Някой ще каже: аз имам нужда от изцеление, няма нужда от спасение, може да каже. Всеки човек се нуждава от спасение. И първо, наистина, човек трябва да е при Бога, да се покая, да пожелая наистина Господ дори живота му и тогава, че наистина другите работи си идват с времето. Той като мисля, ще изгледам така една малка притча. Един човек е пътувал в един кораб. И корабът е плавал. И тъй като искал да излезе по-ефтино, взимал се сухари човека и стоял в където една седмица. Там сухари, само и дал стоял там. И накрая беше пристигнал на пристанището на града, за като трябва да пътува, и излязал от където. И тъй като капитан е бил много такъв ларж човек, обичал така да познава хората, да общува с тях и се разглеждал всички по-отделно на отиване. Каза: извинявайте, господин, вас не ми познавам. И къде бяхте? Каза: нали, аз всеки на обяд виждах хората така по стола, запознах всички хора, които вас нямаше. Не каза: аз на обяд не идва, казвам, защото казвам, ще каза да видите как по-ефтино. Бях взимал сухари. И той съжалявам, каза: храната влизаше в цената на билета. И сега дума, човек прега търсейки да мине по-танко, реално губи това, което наистина може да, което има като цяло в купона комага така. И съм кажа, че идейки при Бога не трябва да е само за някаква мимолетна случка, нещо, ма боли, така боли, имам нещо, което е някаква нужда, която Бог да сподели, Бог да направи да се служат работи. Бог се хората приема като Бог. Когато приема като Бог, другите неща вече те идват във времето. Бог спасява, Бог изцелява, Бог показва милости. Всеки един ден живота ни е дар от Бога. В Матея 4 глава, още началото на служението си Христос, който ще го прави сега. Исус отначало ходеше по цяла Галилея,
получаваше синовите им, проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всяка болест и всяка немощ между людите. Виждаме, че начало служението на Христос, проповядвайки благата вест, най-насъседни неща, върши другите неща. Изцелените, чудесата, знаменията. Даже когато Йоан Кръстител беше в затвора и прати да питат Христос, 30 този, който има дори, и да чакаме, и ще казва Исус Христос. Това са много силна завитка. За така, иска да идите, каже крит на Йоан, идете съобщете на Йоан това, което чувате и виждате. Всеки прегреждат, които си прохождат, прокани се чувстват, глухи прочуват, мъртви бидат възкресяване и на сирма се проповяда благовестието. Виждаме, че всичко върви ръка за ръка. Наистина това Бог е същия и днес и е. Сега искам да свърнем в тази ситуация и в Словото Божие Евреи 13:8 казва така и същия, че е завинаги. Той същия, той не се е променил. И в тази ситуация сега ще го слуша в този случай сега. В първата глава много пъти наистина хора ще искат да видят много знамения, кажи това знамение, направи това или това и тогава ще повярваме. И тогава си им рече, ако не видите знамения чудеса, нека няма да повярвате. Виждаме, че знаменията чудесата бяха едва не нещо, от което хората се нуждаеха. И Исус наистина, ако гледам Словото Божие казва, че се съдържа толкова много знамения чудеса, че ако бяха се написали, нямаше да стигнат книгите. Но всичко беше със една цел. Целта е хората, гледайки него, гледайки чудесата, да разберат, че той е Бог, че наистина има спасение, има изцеление. Сега, видейки в хората има различни болести, различни ситуации, през които преминават, различни нужди, но всяка нужда Бог казва да я представим пред него. Псалом 55 езика така. Зачем Господ товара си и той ще подпре, не ще подплати правилния. В този ще виждаме тук сега, Словото Божие казва, че имаш хора с болести, депресии, нужди. Абитезда, самата дума абитезда означава дом на милост или дом на жалост. Това не напразно беше така наречено това място, защото идваха точно хората с такива нужди. И Словото Божие казва, че близо до овчата порта се мъж капан, наречен парижските, и там бяха множество болни. И така виждам, че това е било на място, което е имало много време, много място за болни хора. Слепи, куци, изсъхнали, които чакат да водата се раздвижи. И нещо, което е уникално, така че мога да кажа очудващо, идва Исус Христос, всички хора гледат водата се раздвижи. Никой не забелязва Господа като спасител и като изцелител. Що е там тези неща? Понякога и днес хората в своите вярвания, в своите религии, закачи остават благата вест да преминем покрай тях, без да обърнат никакво внимание на това. Казват, аз така се вярвам, аз така се знам, така се научил от баба си, така знам от старите хора. И понякога следваме ритуала, вярата на Бога, като някакъв ритуал, който сме запомнили от старите хора. Исус преминава и каза, Илайма седвай. И наистина това е много важно, наистина, когато Исус дори хората наистина да го попознаят, наистина да получат това, за което се учи. Словото Божие казва така, във втори стих, близо до очи хора, така, точно говори за празника, така, защото от време на време да съща капалната, извътреши водата, а който първо влизаше след развиждането на водата, оздравяваше от когато болест и да беше болен. И случва се случва във времето, когато празника в така, идейски празник Пасха, така казва Словото Божие, да, празника Пасха. Сега за едни хора беше празник, за други хора беше ден на очакване на своето изцеление. И днес е така. Когато наистина човек е болен и се нуждае, има някаква нужда, за него всеки ден е очакване на подобрението. Било на изцеление, било проблема се разреши, било и нещо, което има в своя живот, да има развитие. А този, който наистина му е спокойно, гледа по истинно качество на живота. Ще ви кажа, защото като бях болницата, разказвам в истинска, когато бях болницата, виждах около себе само болни и всеки беше се замислил как ще излезе тази болест от тази болница, как ще излезе. Дали жив и здрав или ще излезе с катапите. Човек към тези неща. Докато човек е навънка, си мисли много неща. Как да прекарат дни си по-добре, а влизайки там, мислиш как ще излезе от болницата. Така че важно наистина, тези хора бяха болни и чакаха. И тогава виждаме, че всеки стоях там с надежда и бях като на състезание. Може да си представите, колко беше тези болни хора, трудно подвижни, чакат да се разбъдне водата. Защото като се разбъдне, един влиза вътре и бъде сен. Останалите остават до другия път. И може да този човек с колко години, казва Словото Божие, казва 38 години. Кой знае колко пъти бяха уволили там, го оставяха и сега нямаше време и място за него да влезе. Но, сега идва Исус Христос и казва така, искаше да оздравееш.
ставаше един пряк въпрос от Господа. И болният каза: Господи, нямам човек да напусне капалната. Той не отговаря да искаше, той после търсеше, едва не той да му помогне да влезе в капалната. Реално тези хора не познаха Господа. Тези хора си казваха така: да, се чакаме там, не са кой е около мен. За мен е важно, като се разбъде, аз да мога влеза вътре. Погледът беше в точно това, в религията. И когато човек гледа към религията, пропуска истината, за жалост. И наистина трябва да бъдем така внимателни в живота си. Да не търсим само мимолетни преживявания с Господа. Ще кажа, защо говоря с много хора, които казват: ами нали аз на времето имах, като бях с Бога, имах толкова много опитност и това стана това, бях болен, Бог ме изцели. Да, във времето може да много неща. Въпросът е къде си днес. Дали продължаваш с Бога по пътя или после ще остане къде пътя някъде изпължава своя път самичък. И тези хора стояха там и чакаха като на съзнание. И един от тях ще бъде победител. Сега и точно в един момент дойде Христос и му каза: искаш да бъдеш силен. Вижте, в Псалом 147 каза така. И когато чуем столото, знам, че той също е днес. И той да при хората и каза: какво искаш? И човек каза: искам да бъда наистина, да намеря това, което съм нашъл. И така столото бъде изцелява съкрушени сърце и превърза раните им. Така че столото бъде Бог изцелява тези, които са наистина трудно изцелени. В Колосяни 2 глава, 9 стих се казва, че Исус даде себе си за нас. И ако Той даде себе си, даде живота си за нас, за да изкупи, как ни би дал и нещо, което е мимолетно, което ни се рождаем. Въпросът е да има едно ясно разбиране за точно защото какво искаме ние самите себе си. Колосяни казва така: защото Него обитава телесно всичката пълнота на Бога, Божеството, и вие всички, и ние имаме пълнота в Него, който е глава на всяко началство и власт. Така че виждам, че Христос наистина, те виждаха човека, но той е 100% Бог. И за него нямаше проблеми да изседне някой, който се рождае. Виждаме, все прогледаха, не проговаряха, прокарали бяха очистане, умрели бяха възкресяване. Той беше Христос. Той дори със същата сила избере този човек. Какво искаш да не направя? И сега, въпросът е: искаш да бъдеш спасен, искаш да бъдеш свободен. Това е нещо много важно. И той каза: нямам човека. Но важно е, че искам да кажа, че той очакваше някой човек до него, който го заведе, човек да го изсили, човек да го спаси. Обаче спасението днес винаги и днес и тогава е било, че се навичност чрез Христос. Да, тогава имаше момент, в който идваше ангел от небето, водата се мърдаше там, посещаваше се от ангела и един, който е първият, не се получава някакво облегчение. Но като цяло, представете си, множество по множество чакат да може един да бъде изцелен. А днеска нещата са вече много по-сериозни. Вече може да имам при Господа винаги на всяко място. В Ян 8:30 казва така: и ще познаете истината, и истината ще я направи свободни. Значи няма нужда да ритуали, няма нужда да традиции, няма нужда да чакаме от някъде да нещо. Вече той е дошъл Христос. Той го е направил на кръста за нас. И Словото Божие каже: ще познаете истината. Йоанна 8:30 казва така: и ако синът се бъде, ще бъдете наистина свободни. А Писание 7:15 казва така: Бог обитава на високо и свято място, но още там, където има съкрушен сърце и разкаян дух. Бог в Словото Божие да не разкриваше каква е неговата воля за човека. Вижте, Бог не се крие. Бог не се крие и не крие това, което иска от хората. Иска хората да го познаят, да го приемат, да спасят. Това е Божията воля. Казва така: това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци и да усилно да познава на истината, защото има само един Бог и не хубавата е между Бога и човеци. Човек Христос. Виждам, че Божията воля е всички хора да усилят да познават на истината и да го приемат. Макар че Бог е навсякъде, да вижда всичко, но виждаме въпросът стои: какво иска да се стори? И днес Бог е така, идва към хората. С благата вест показваме наистина Спасителя. И от човека зависи от неговото решение къде ще бъде и къде ще, в кого ще вера и как ще положи живота си. Вижте, в Еремия 17:5 каза така. Еремия 17:5. Така каза Господ: проклет да бъде онзи, който се оплава на човека, който прави плътта своя мишца и чието сърце се отдалечава от Господа. Виждаме, че човек, който оплава на човека, задява на човека, понеже се отдалечава от Бога. И после така, благословен да бъде он човек, който се оплава на Господа и чието оплане е Господ. Защото той ще бъде като дърво, силен приводим, който разпространява корените си по потока и няма се бои, когато настане пек, но местата му ще зеленеят и не ще има грижа в огнение на суша. Слава да бъде на Господа. И сега,
какво каза Христос, какво направи сега? Христос не дойде да му се подиграва, да каже, какво прави сега, колко си така? Той му каза, какво ще направи? И така, нямам човек, добре. И сега му каза, стани и ходи. Той беше отговор на неговата нужда. Без много приказки. Каза така, стани и ходи, стани поселка си и ходи. На часа човекът оздравя, дина поселка си започна да ходи. А той не беше събота. Сега проблема беше събота. И в събота наистина нямаше право да става от там. Имаше хора, които държаха много на събота. И тогава идеите казаха на изселение, събота е и не ти е позволено да влинеш по селката си. Представете си, болен Бог го изцелява, те му казват, не става, нямаш право. Закона каза стои там, където си. А Исус каза, стани и ходи. И от него зависи на колко ще се покори. Какво да прави той? Но той му отговори, онзи, който ме изцели, той ми рече, дини по селката си и ходи. Опитаха го, кой човек ти рече? Дини по селката си и ходи. А изцеленият не знаеше кой е, защото Исус беше се отпознал от там. И като имаше множество народ на това място, не може да го видим. По-после Исус го намери в храма и му рече, ето ти си здрав и не се грешавай вече, да не те подспорите нещо по-лошо. Човекът отиде и истина идеите, че Исус е, който го изцели. Виждаме тук нещо, което той се върна в храма, защо да благодари на Бога? Искаш да си да благодари на Бога с това, което е. Може да си представите болен, който е бил толкова години болен и видим му каза, че се не ходи. Нормално е наистина да бъде много зарадван от това, което е получил. Но законът, те казаха, събота е. Сега, в такъв случай реално се противопоставя закона на благодата. Закона, аз съм много пъти, закон е даден, за да извие греха. Че закон става само познаване на греха, но че закон няма спасение. Винаги спасението идва чрез Христос. В Яна 17 столото Божие каза, законът беше даден чрез Моисей, благодата и силата дойде чрез Христос. И много са Словото Божие, където как се противопоставя, помните, при любодейките, когато иска да бъде с камъни, според закона. Исус каза, който няма грех, нека пробва в камък. Виждаме, че винаги благодата е тази, която показва милост, а законът е това, което осъжда човека. И сега, какво става? Виждаме случай, когато той получи изцеление, той веднага не отиде за радва пред своите близки, отиде в храма, или отиде там пред този, който Бог изцели. Слава да бъде Господа. И вече не се притесняваше да отиде при хората, не се страхуваше, но не се срамуваше. Той после беше готов да прослави този, който вярва. Те му казаха, ама събота е, не знам си кой, нямаш право. Сега той прие изцелението си от Бога, без да се притеснява от това, кой ще каже. И това е нещо, което е много важно. И искам така някой чета да само да напомня накратко. И все винаги там, където има нужда от него. Ако приемем Словото Божие, сега накратко да кажа, имаше много моменти, в които хората, които имаха нужда от него, той беше при тях винаги. Помните самарянката, Йоанна 4 глава. Самарянката, той отида прикланяне се, слуша и чакаше. Покажете Лука 17 глава. Стояха там и свина покрай тях. При обедейката, Йоанна 8 глава. И си беше в храма и тя дойде в храма. Ако си го нямаше, тази ще бъде с камъни. Грешница, която дойде в къща на Симон, същата работа. Исус дойде в къща на Симон и чакаше, че знаеш, че не ще дойде. Тя дойде. Искам да кажа, и днес също. Исус е винаги там, където има нужда от него. И нещо, което е важно, че той не се променя. И Словото Божие е актуално и днес. И сега въпросът е, наистина човек трябва да е готов, когато дойде към него. Изпитанието, нуждата, особено към Господа, но знаеш, че той е не само изпълнител, но той е и спасител. И той иска да има общение с него. Не само тогава, когато има нужда. А сега има хора, които са нужда си, и когато нужда се отиде, и те се отиват. Словото Божие казва така, вижте. Важно е да има покаяние и молитва. И после казва така. Учи на Господа са върху праведните и учи му към техният твик. Значи виждаме, че върху праведните и после той чува нашия твик. И казва така, праведните викат и Господ ги чува. И отщим биди ги избавя. И Господ е близо при уния, които са с съкрушено сърце и спасява уния, които са разкаян дух. Слава бъде на Господа. Еремия 33 казва Словото Божие така. Извикай към мен и ще покажа велики чудни неща, които ти не знаеш. Виждаме, отново наистина призива е да викаме към Господа. Този свят ще има, може би, понякога изпитания, трудности, така казва Словото Божие, но винаги има изходен в името на Господа. Еремия 33 казва така. Еремия 33, извика към мен, ще покажа велики чудни неща. А Псалом 50 казва така. И при следния напас, я ще здраве и ще я прославиш. Значи виждаме, че през което да преминаваме болести, страдания, какво да е, има един изходен път. И това е Христос. И наистина Бог да благослови и нека страдания. Да търсим се Господ само тогава, когато има някаква нужда. Но търсим Господа винаги. Това е много важно, което искам да остане така.
Бог да благослови. Амин.